смисълът на думите и политическата отговорност. На какво заприлича Народното събрание? Анализ на ситуацията прави Арман Бабикян от Изправи се БГ. Ние идваме. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Бабикян, отиваме на поредните предсрочни парламентарни избори. Вие го казахте още преди 10 дни, че натам вървим. И на какво заприлича Народното събрание след днешната ситуация, от която би следвало и вас да ви е срам, не списахте за срама, и нас да ни е срам, да, които сме гласували? По принцип е добре да ни е срам, защото на безсрамно управление се нагледахме 11 години, а може би и повече. Добре е да ни е срам, иначе днес поредния бурен ден, и то за общо взето безсмислен казус, който ясно е оказан в парламентарния правилник и в начина, по който се вземат решения, но се надявам утре сутринта на председателски съвет юристите да вземат някакво решение най-накрая, за да може да продължи ритмично работа на Народното събрание толкова дни, колкото са му останали. Защото тук ставаше въпрос за 125 народни представители, които бяха в зала, би следвало да е минало с 102-ма финално. Точно така. Но... но се стигна почти до бой. Стигна се, чак до бой, не до малко по-горещи страсти, но вижте, забележете какво беше поведението на ГЕРБ. Поставиха председателстваща събранието, което очевидно не можеше да се оправи госпожа жената. Госпожа Кирова. Да, госпожа Кирова. Иначе те самите излязоха от зала, за да не може да се защити съответно законопроекта. Преди това известно време се опитваха да убедят публиката, че някакви зли хора се опитват да закрият Националната служба за охрана. Не им се отдаде. И като видяха, че не им се отдава, решиха да се тръгнат. А госпожата, надявам се, поради неграмотност, успя да провали заседанието. Иначе обратната хипотеза... Госпожа пак Дончева каза, че 120 народни представители са необходими, за да се приеме. Значи има писани текстове, а не чувства. И се надявам да останат върху писаните текстове и така да вземат решение. Този парламент защо не успя да роди кабинет? Предизвестена ли беше неговата съдба? Ето, те първо предстои актуализация на бюджета, започване уж на съдебна реформа, ама то нямало време. Знаем вече за датата на президентските избори, тя е 14 ноември. Вижте, всеки от тези късичките парламенти свършва по нещо, което е пряко доказателство за това, че ако имаше дълго работещ парламент, можеше да се отметне много работа. Да, с повече емоция, с повече препирни, с повече жив дебат, дори на ръба на приличието, но работа се върши. Нали, за 9 дена можеш толкова работа да свършиш, за 25 дена толкова работа. Работа се върши. Въпросът е кой атакува непрекъснато и натиска старт-стоп бутона на Народното събрание. Кой според вас натиска този бутон? Според мен този бутон се натиска именно от хората, които държаха властта до онзи ден. Тези с огромните капитали. Толкова с ли влияние имат тези хора? Очевидно. Имат толкова влияние, защото основният орган производител на реформи е парламента, а не Министерски съвет. И не президента. Парламента е този орган, който провежда реформите. Той променя законодателството, порядъка. Той връчва задачите на министрите, а те трябва да ги изпълняват и да се отчитат. Именно Народното събрание е онова, което сменя системата. И докато се водят приперни на кой министър са му по-красиви очите и на кой перче му го стърчи настрани, всъщност се блокира единствената институция, която легитимно е избрана и може да прави промени. И през 2 месеца БСП отиваме на избори. Трябваше ли да стиска още мандата? Разбрахте, че той ще бъде върнат на 7 септември. Добре, да го върнат на 7 септември. Ако искат на 9 септември да го върнат. За да празнуват ли? Те си празнуват, може би. Да го върнат на 7 септември. Прехвърлянето на топката, дали мандат се намира в тях или в президента, нали разбирате колко е безсмислено? Какво може да свърши това Народно събрание? Трябва да кажем, че по Конституция, дори да бъде разпуснат парламента, президента може с указ да удължи времето на това Народно събрание. Разбира се, стига човек да иска. Определени, разбира се, пленарни заседания. Вижте, и президента, и Социалистическата партия, и която и да е от партиите в Народното събрание, могат да направят това, което искат. И трябва да преценят дали за тях са по-важни изборите, да си натъкмят датите, да си ги наместят така, че те да не носят вина. В момента, нали виждате какво се случва?
В момента се води разговор за това кой е по-малко виновен и кой е по-виновен за това, че се щупи вазата. И кой е най-виновен за това, че се щупи вазата? Този разговор върви. А не за това как можехме да съберем цветята и да ги сложим в нея. Това ето беше нормалния разговор. Чуваме обвинения от всички страни. Такъв народ обвиняват БСП, БСП обвиняват Има такъв народ. Вие кого обвинявате за това, че не можаха цветята да бъдат подредени красиво във вазата? И да в един случай може време. Човек да обвинява глупостта. Или пък липсата на опит. В другия случай трябва да обвинява умисъл. Тоест хора, които са решили възмездно да провеждат или да не провеждат дадена политика. Това е по-лошия вариант. Това означава купени политици. Казано в прост прав текст. Това означава. Партиите... Трябва да си изберем един от двата отговора, който ни хареса. Не трябва ли партиите да търсят някакви грешки в себе си? Първо, Има такъв народ. Точно казаха, така. Ние сме безгрешни. Еди, кой си е виновен? В случая БСП. Вие търсите ли някакви грешки в Изправи се БГ? Ние аз като идваме. Чуя безгрешни, ми става лошо. Но при нас всички сме грешни, слава Богу. Ето ме питахте за госпожа Дончева преди малко. Аз мисля, че тя да е сбърка. Може пък аз да бъркам. Но безгрешни нямаме. Слава Богу, при нас няма безгрешни. Тези с ангелските крилца доскоро се возиха в джипка. Вижте, грешка сигурно има и в двете страни. Но някой, който при наличието на 148 депутата от четирите партии, които можеха да сформират работещо правителство, и някой да ми развява своите 65 и да смята, че това е джакпот и който има два мандата повече, убира всичко. Цялата маса и жетоните при себе си. Защото е най-хубав. Те не правят така не можеш да направиш кабинет. Услуга на джипката да продължи да пътува тази джипка? Всяка глупост, която беше произведена, е услуга за джипката. Всяка глупост, която е произведена, забавя реформата. Дава повече шанс за Гешев. И това се прави втори път. Дава повече възможност на капиталите да се реструктурират. Дава повече време на ГЕРБ да поема дъх, на Борисов да се усмихва. Всеки подобен фалстарт дава шанс. И всяка най-голяма вина, ще ви кажа, носи най-големия. В случая Има такъв народ. В случая Има такъв народ. Ако ние бяхме най-големи, ние щяхме да носим най-голяма отговорност. Защото отговорността винаги е насилния. Най-голямата казвам. Не казвам, че другите са безгрешни. Но вижте, да си силен означава и да си благороден. Трябва да умееш да правиш съчетание. Трябва да можеш да какво правиш... Какво значи, господин Бабикян, баланс? На всяка цена в следващият парламент вече ще има кабинет? Ето как това, го ако и аз го разбера, ще ми бъде много интересно. Означава ли някакви договорки? Не знам какво отново значи всяка цена и не знам какво значи цена. Но ако... Всяка цена значи ли ГЕРБ ДПС, например? Ако значи това, жална и майка. Колко по-различен ще бъде следващия 47-ми парламент? Зависи от разума. Се БГ, ние идваме, ще успеете ли да влезете? Вижте, ние бяхме точно тази вечер на 2 септември. Българите направиха нещо чутовно на площада в центъра на София. И те не си задаваха въпроса ти от кои си. Те знаеха какво не искат да бъде в България и как си представят да изглежда България. Изглежда техните представители. По-големи, по-малки. Не могат да разберат как да работят заедно. Разбирате ли, суверена, както непрекъснато започнахме да се шегуваме, изключителна дума, която не отговаря адекватно на смисъла, който ѝ се дава, все едно. Се оказва по-мъдър от представителите му. Ами, може би трябва да се сменят представителите. Ще има ли може разговор би, в следващия нас, парламент? Не трябва да са вътре, да влязат някакви други. Защото, разбирате ли, хората, които изпращат представителите си, показаха по-голяма мъдрост, отколкото тези, които обитаваме тази сграда, 240 човечета. Вижте най-мъничкия финални остров. Думи. Най-мъничкия. Нашата парламентарна 13 души. Бъде, като ще си биеме шамари. Да, ето при нас има и десни, и леви. Изтърпяхме се един друг с много мъка, за да произвеждаме промяна. С много мъка, повярвайте ми. Ще видим това за следващия парламент. Това са сериозни жертви, които всеки един от нас даде. Ето ви мъничко мостче. По него може да се минава. Могат да се срещат такива, които твърдят,
аз с тази в един асансьор никога. Да видим дали ще го има този диалог в 47-то народно събрание и дали отново ще бъде ял в този парламент. Благодаря ви за този разговор. Е дал шанс да се минава, остава някой да мине. Иначе ще се разминават, като в песен на Штурците. И така, до кога не знаем. Бряк. Благодаря ви и до нови срещи. Така се разделяме, уважаеми зрители. До утре, точно в 19.30.